Opa. Ajde, kačemo se. Op. Op. Дайчи. Ние летим. Снимай километража, брат. Снимай километража. Добре, летим. Трябва да се напали някой мечка. Да. Няма, аз гледам да гледам. Оставиш пешо, нали? Аз направо да си ходя към това. Аз съм последен. Значи като цяло, брат, имаме... Цяло едва сме хората. Тази кола е прекалено малко за този обектив. Тук е стара сайта, нали? Един е тук, ти знаеш, да. Добре, айде на сука. Сага! Ей! Айде! Готови сме с момчетата. Банда! Ей! Шоуто е голямо. Отиваме да се поразкаляме малко. Айде! О! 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 Дай. Ай, сар. Какво каза?
Да, чувам и. Да. Кой гърме 2 пъти там? Сигурно са киричийци. Добре, добре. Айде. Айде! Браво. Нали днеска? Днеска сме влезнали за хищник, братле. Надяваме се да обиколим 2-3 гори. Надяваме се има капини, храсти, нали? Надяваме се някой хищник да ударим. Добре сме разставили путиите. Пък втора гонка, мислим, имаме 2 могили в нашия терен и тях да прироем. Дано днеска да падне някой животно. Значи има втора гонка, значи ще е интересно. Втора гонка, да. Ще има втора гонка. Ама преди втората гонка ще направим една кратка почивка. Ще хапнем, ще пинем и пак на лов. Идеално. Значи един интересен ден. Ай, Сара! Ай, момиче! Ай! Поне е красиво около нас. Ай, Оу! А, спокойно, бе. Ще се сменим. То според мен това е по-интересното. Той на пусия е интересно, да, ама така по-добре. Не, спокойно, да ми покажа. Май се връща кучето. Оттам мина. Ама що ли я тук. хвана? Нямаше я Сара, човек, казвам. Добре, тало, като минаваше. Не ли я видя? Не, тя отиде в Гънчовската и не се е връщала. Абито се върна, ама тя не се такова. Той заека се дигна пред нея, човек. Не, Големи зайци ли са? Закачили са? Могу и да се врат. Имаме ли развитие? Братле, кучетата дигнаха животно. Сега чакаме да не го изкарат. Значи около нас е красота. Няма минаване, така е готин. Има зеленко, има всичко. Явно го оставих. Мой да е заек. Много зайци днеска. До някъде е много хубаво това. Ама бъркат ловът, братле. Много бъркат този лов.
чакай, че си загубил. Загубихме ли се? Сега ще се оправим. Да, гледам по GPS-а си загубил. Гледам, не можем да се оправим. Идва аз хикнение тук и го гледам само по края къде там долу снега дето и спря се и се осушва целия сега. Викам, мама, ти да сега му усетиш? Да, ама тръгна насам и вече ето се справи. Викам, няма и удари го. Браво! Гърмай му. Чакай. Айде. Добро чекалче. Добро. Мъжко, женско. Женско. Добре, много лошо му усети в това. В края. Браво ми ти, браво. Ей, браво. Без куче, без нищо излезна. Самишък. Еми, добре. Виж Значи да вземеш ключовете на пан, ти пак с пандата ще ложиш там. Добре. Еми, тръгвай. Долу с пандата ще клечат, не му ли да оставя на... да, пак искате да я мащате тук, ли? Ами да отива нататък. Фана чекалчето. Понахме го. Хубаво чекалче, не е зле. Бай пъти му покърмяме, ама... Важното е, че се отстреля. Да. Колкото и да е, пак бил едно, ще им сега втора гонка да видим какво ще направим. Кучета лаят и дай Боже да дадем поне още нещо. Подобаващо за клин свинския лов да продължава чакалите, защото утре финала на свинския лов. Чакалите продължават до февруари месец и Там приключваме. приключваме ловния сезон и малко почивка, чак август месец, втората седмица на август месец се очертава откриването на сезона. Бяга само е тука и е там долу от това, от горичката, излиза. И аз го гледам към сега само да не му усети и тръгна по края, спря се тук горе на 50-60 метра и се ослушва. И аз още като видях, че излезна и веднага кликнах долу и го гледам сега и горе-долу, тук има едно камъче горе-долу на... Там къде снега ли ви? Тук горе-долу има 10 метра едно камъче. Го идем, то даже има и кръв от него. Дай видим. Дет съм го ударил. Без кучета, без нищо излезна. Ударих му първия път, тогава му го ударих отзади в краката, задната част. И той тръгна да бяга нататък, да влиза към това, към гората и аз пак повторих, пак го ударих. Его е тук, даже съм го ударил, дето и кръвта. Его, то се чикали кръвта тук. Пък аз бях, тук малко назади. Горе-долу ги смятам около 30 метра са тук, от тук до това жълтото дърво, дето е характеристичното. Го ударих тук и пак се върша нататък и тръгва да бяга и аз го повторя още два пъти. 3 пъти димек съм гърнал по него. Дистанцията е горе-долу 40 метра. 42 крачки са по... кажи ги по 80 см да е крачката. Горе-долу 35 метра. Пак е добре. Подминават прасето, отиват нататък до средата на нивата, връщат се пак и пак хватат обратно дир на прасето. Прасето долу убито, аз го гледам на това, на камерата го снимали долу прасето убити. Викаме, бахти. Цялата церемония на лова е тази музика, най-важната. Да, музиката е уникална. Без музика лов не става. Да. Малка мома вода носи с хмели бакари, как ги носи и остави в празна градина. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Хей, че погледна, във вода се огледа. Хей, че погледна, сама се хареса. Не! Мъньо!
Това не е нашата втора гонка. Първата гонка беше успешна с един убит чакал. Да, отстрелян от Пешо. Айде, момче. Сега сме на втора гонка. И се надяваме, какво да хванем, Гошка? Надяваме се пак някой чакал да падне. Някой какво? Чакал, някой Чакал, пресенце. прасенце. Кой знае? Това тагана е малко по-горичка. Давайте покажа храната оръжие. Айде! Дъгнахме животно. Айде! Завъртяха чакала. И какво? Не беше чакал. Не беше. Очаквах да я чакала, ама. Защото завъртя и по принцип зайците седат в местността, ама е излезна от гората. Не там чакала, ама. Щупихме се от тичане, нали? Ама поне да видим заека. Беше огромен заек. Честно. Огромен. Кажа, че беше голям заека, бе. Огромен беше, често казвам, аз такъв заек не съм виждал. Да, тема питомен беше. Продължаваме ние. Връщам се балка. Връщаме се от горичката. С някаква надежда, нали? Ама ще видим. Ще кажа някакъв апдейт по ситуацията. Някакъв апдейт за ситуацията, какво се случва. Значи ситуацията е само зайци. Само зайци да ева. Надяваме се от другия край на разлака да дигнем някой чакал. Да скараме на тези пусти. Да, между другото, наистина много хубаво. Чист природата, на чист въздух. Малко те прекарах през тези кози пътечки. Пътечките са уникални просто. Мисля, няма такава красота. Нали, тегана не е зелен. Но пак е красиво. О, Пешо! Чуваш ли го? Не мога чуя. Кажи на радиостанцията нещо да чуем. Пазете се стара кат. Най-големия майстор на чакалите. Аз наскоро сбяга отдолу. Дай там. Почава това, викам, аз ще сложа на бренеке всеки случай. Директно на призъдта е тука. И отгоре. И бяй там, викам, слагам едно бренеке, ето го бренекето. Даже сега си го намерих. Его. Бренекето. От тук е да чакалчето е тука. Поставях му главата. Его, червата са му излезнали. 29 крачки.
Браво. Днеска ги разката цял връчет. Чер дроп, бял дроп, което искат вече да правят. Тъва има в нас. Тъва ще правят. Да, праси. Я покажи. Ето. Чакай, я. Его, какво ме кажеш това? Извини. Виж. Его. Малко. Аз за да подкози тъшата си ми се подкози всичко ужас за човек. Отида там седя и викам, сега няма да седа тук, викам, мамата му дева, викам, ще дой или от там или от тук. Викам, да сложи едно бренике, едно фалшиво имай. Его дей. Служи го него и седа. И само гледам. И само гледам чакава как. Аз борих крачки, 30 крачки, нали така беше? Да. 30 крачки боря, само как... Да! И 4 километра направи до там беше, само каже, хе, айде! Ама Аз викам, пак си гърмя с Варбарски, ама... Това е мънинко, ама този път от първия път.